Упражнението, което сега правим е за вкореняване. Моля, изправете гръбнака, върха на главата и почувствайте долната част на гръбнака устойчива. Можете да правите това упражнение седнали или изправени. Важно е ходилата да са в контакт с земята. Вкореняване. Чувствайте гръбнака силен. Леко съберете дясната и лявата половина към центъра на тялото. Чувствайте уста в центъра на торса. И изправете брадичката, темето. Сякаш се опитвате да докоснете небето. Усещането е, че сте гордо дърво. Силен стълб, ствол, по който тече жизнена сила. Главата ви представлява короната и короната се е протегнала към небето и тя вдишва и издишва небесна светлина. Тя приема слънчевите лъчи. Почувствайте отново ствола на дървото, гръбначния си стълб и сега преместете вниманието си в долната част на гърба и в краката. И съсредоточете вниманието си в корените на дървото. Чувствайте ходилата си. Чувствайте краката по цялото им протежение и опашната кост. Чувствайте седалището. И сега си представете корени от светлина, които излизат от пределите на физическото тяло и проникват дълбоко в майката Земя. 1 метър, 2 метра, 3 метра и започват да се разклоняват. Чувствайте силата на тези корени и нека всичко излишно от вашето тяло започне да напуска към майката Земя. Нека излишната енергия и устарялата енергия се спуснат към майката Земя. Нека всичко ненужно, старо и използвано бъде освободено през вашите корени. Може да използвате издишване през носа или тихо през устата и да почувствате как системата ви става по-лека и по-чиста, а всичко тежко излиза към пръста. Представете си, че се намирате в градината или планината. Може да си представяте, че сте до езеро или до водоем. Красива картина, любимо време. Издишите отново и сега усетете как тялото ви поема от почвата всичко, което му е нужно през тези корени. Сякаш насищате цялото си същество с всички жизнени субстанции, които Земята пази. Всички жизнени съставки. Всички микроелементи, които Земята носи. Най-чистото и най-доброто за вас. Вдишвате и поемате през корените, през краката си и през основата на гръбнака. И издишайте онова, което е ненужно и вдишайте онова, което е полезно, чисто, здраво, което усилва тялото ви и усетете как се наливате с жизнена земна енергия. Сила, стабилност, чистота, вкорененост, добра сила, добра енергия. Усетете силния ствол, който се напълва с жизнени сокове от земята. Вдишите още веднъж и усетете как жизнените сокове и силата на земята стигат до самата корона и как земната сила стига до последния клон, до всяко листенце
и се докосва до слънчевата светлина и до въздушната светлина, до силата и чистотата на въздуха и на слънцето, които сега отново постъпват през листенцата, през короната и вдишайте чиста светлина, сила от въздуха и от слънцето, през короната, през върха на главата. Спуснете надолу, през ствола на дървото и вижте как слънчевата и въздушната сила стигат до самите корени, до майката земя и вие поемате още повече чиста земна сила отдолу нагоре. И отново силата на въздуха и на слънцето, които се вливат от горната част на тялото, изпълват целия гръбнак. И основата на гръбнака, която се напълва с въздушна сила и с слънчева светлина. И земната сила, която се изкачва нагоре. Почувствайте отново силния си гръбнак, който сега в себе си съдържа и земното, и небесното, и слънчевото. Почувствайте силата си. Запомнете тази енергия, тази чистота. Запомнете вибрацията в тялото си, чувството. Задръжте честотата. Припомнете си това чувство на сила, което ви е присъщо, когато сте свързани с стихиите, когато сте центрирани, когато сте в силата си. Удръжте това състояние и в остатъка от деня. И на поредното издишване отворете очи с усмивка.